Здравейте, добро утро, аз съм Радина и днешното видео ще бъде ремонт. Искам да ви покажа в къщи какво се случва. Правим ремонт на кухнята и на хола. Абсолютно всичко е разбито. Ще се боядисват стените, ще се... как се казваше? Това на пода, как се казваше? Какво ще се прави на пода? Какво ще се прави на пода? Всичко трябва да се изцикли. Да се изцикли. Боже, забравих думата. Тук ще има бар с лампички, където човек ще може да си седи и да си общува с хората, които са в другата стая. Тук, както виждате, вече нито козунаци мога да правя, нито мога да бъдисвам яйца. Това е в кръга на шегата. Вижте колко ми е пораснал бритон. Но повече няма да си пускам бритон. Не. Хубавото е в цялото е, че всички тези книги, за които доста съм ви говорила, някои по-голямата част прочетени, други не. Ето тук, където беше един дървен шкаф, ето тук, с голяма витрина. Ето тук ще бъде библиотеката и ще мога да споделям впечатленията си от книги, които съм прочела, и които съм чела преди, защото много хора в Инстаграм ме питат да споделям мнение за наскоро прочетена хубава литература. Другото, какво така, не съм много убедена, че ремонт е нещо приятно, но така, ние сме положително настроени, въпреки леката изнервеност, търпението, въздуха, който тук се насъбира, и точно поради тази причина в момента не чувате детския глас на Христо, защото е при майка ми и баща ми, тъй като тук е просто няма как той да пребивава тук в близките 1-2 седмици. Другото, за което ще трябва да се погрижа аз със сигурност, е моите цветя, защото тук не се чувстват особено добре. Ще ги премести сигурно на балкона, който също е доста мръсен, но то е едно така приятно местенце, където можеш да се скриеш и да изпиеш примерно един сок или един чай. Моето пожелание към вас е в тези последни слънчеви дни да пътувате много, да слушате хубава музика, както аз, защото ето, моето лято свърши. В момента и репетирам в Народния театър, доста интензивно, тъй като на 24 октомври имам премиера с режисьорката Диана Добрева на пиесата "Бащата". Ново начало, нов старт. Ще видим какво ще се случи този сезон. Дано да бъде успешен. Дано да бъде силен. Дано да сме здрави. И съм щастлива, защото идва за мен най-хубавия сезон. Това е есента. Аз мисля, че в най-първия си видеоклип казах, че за мен това е един от най-хубавите сезони, защото така ме кара да бъда по-чувствителна, по-любовно настроена, по-спокойна, някакси по-балансирана. А лятото така искаш да отидеш и там, и там, и там. И според мен в този вид почивки се изхвърля страшно много енергия. Есента някакси е по-друга и блендата е по-друга и слънцето е по-друго. Според мен и хората са по-други.